тази путка на Лодин Скрин играе с Мутант по две. Ебати му да та путка. На кое? На Лодин Скрина. Не съм Където сигурен. са ти... Където са ти е 4 мута. Един е 724, другия с Калашник, тази с Мутант и другия с Берил. Само 7,62 патрони. Колко човек сме? 4? Не знам, не за дош. Поправя. А, не, у нас съм. А ще ме затварят ли, бе? Защото аз разбрах, че теле ме затварят до няколко дена. Защото нашия началник така каза днес сутринта, че Липхера ще ще ги затварят сега до края на седмицата или нещо такова казаха. И... Не... Защото нас сигурно ще нас затворят, ма не се знае кога, а защото казаха, че било потвърдено, че ще ме затварят. Е, нека е, когато те ще плащат, като го затворят, когато пука. Е, ай, лак. Не, аз съм на работа. Ти не Не, аз говориш с съм на теб. работа, нощна смяна, после. Ние си бачкаме за тях. Що е, ко? Е, или ще го затворя, няма де да виж, че те са, че са ги затворили. Там покрай вас не знам кой са затворили, ама... Е, те ще решат, бе. Те ще решат какво ще правят. Те ще решат какво ще правят, но най-вероятно повече ще ги затворят. Е, дей, четох, че в Пловдив имало 200 човека под карантина. А за човека под карантина и си бал майката. Яко спичат народа. Що дойде, бил майката. Че съмре, ама къде са рита, не знам. Е, Нямам що е? паспорт. Ще преритаме пък от дойде. Сякаш не си взел Не, бе, получи така. уу. А, лесна, на теб кот е. Уу, добре. Уу, ай. Бал съм ги, оплашиха се от мен. Идвай, аз съм с оръжие. Иво. Пълно Де е, майка? The fuck, нали? Де, имам да вършат веднага да ги бъда. Един свален. Мога да ги пушнеш, ще ревяват. Не, не, Не. тука. Е, тука отляво. Да, дясно. What the fuck? Добре, как ме бутна, брат? Аз съм... Тихо, тихо, тихо. Не си много скрит. Да майката е. Скапаняци ти прости. Да, че беци те са. То VSS е много брутален майн, ба, ти VSS са отблизо ги Сесо, прави да не знаят. Ти си мислиш, че... Да, бе, ама ти на овър дъш... Що си на овър да шолдър и си мислиш, че си прикрит, обаче не си.
Защото... Защото аз съм стрелян, прибирам се и пак тогава вече съм на Да, стрелян. и аз го видях това. Той има по-малък пинг, затова. Че го играе на 0 пинг. Баба. Има такива шибеци. Е, има и Дет такива. нарочно правят тъй, че... Мен повече Що от не взе 30 храницата има от след оня, мен. ама? Тук има втори на цето. Компенсатор отпред имаш с храната. Да си взема раница с цялото не е тапаци. Още един конденсатор. Е, значи, един за мен, значи. Веднага един за мен, ама тъй като има и мини, си го слага на мините. Ти лут ли си, бе? Много рядко се случва да имам два компенсатора и да сложа компенсатор на минито. Повече пъти го давам. Цъкаме или с ваш хайдер или с заглушител. Ако намеря Само компенсатор вече за кът... DMR, тогава го слагам на минито и го давам другия на... Ако намеря друг компенсатор. Ако всички имат компенсатори тогава. Е, ако имат всички тогава, да, иначе... повечето пъти го давам, защото няма смисъл. Ти кой бе? А, на мен не ми Алекси. излиза това от над човека или нещо. Оу! Оу, What the fuck? костана Не. Оттам ще вържа. е! Точно Тихо. на хълма. Отляво, отляво, ето го, тука. Damn. Бах, ти педерасти, майната. Ааа. А, той така или иначе ме насираше. Трябваше да съм мушна вътре в... през това. Гаре. Не. Той как, защото му намаля рекойла? Като си легнал, нищо не виждаш. Да, в този зависи къде си легнал. Да. Ба, ти го да те чайка, майна. Сиди на покрива, докато боли. Те не им преча. Да. На уда. При вас вали ли са? Ти ги пускаш и музика, Крис? Не, защото PlayStation ми дава бакграунда да си пусна музика и... От Spotify ли я пускаш? Им то от другаде няма да ми е бакграунда.
chain so big, shoulda came with a kickstand. Fuck with me, I got real chain on the hit, man. Five. Barely came up out the mud like quicksand. I show you how to get me, a nigga, that's a meal plan. Yeah, leave me alone. Cardio braces on all of my arms. Треба убим то. Тихо. Е, много си точен, бе. Тук при мен е точно ме довърши това гейго. Маме ти деба! Как ма гръмна в нишото е? Не го видях въобще това. Той чекали в някой контейнер. Той няма патрони, трябва да идти при него. На мен са двама. С 8 патрона е наше. Моля. Не е готово, педерас. Прикри са двама. Това под дясно. На той има от ляво и от ясно хора. Потъплен. Да, да. Де е бе тоя вук? Вук о... Одик... Къде го знака спише? Одик съм. И сарен за ето е бати. Не диня. Диня. Не ще облени. Ем, той май си играеше с оня другия, къде беше с нас, те си бяха ти двамата. Явно затова не е искал да облени. Ringing
hanging off. Remember shorty told me she thought the rap's good, but the singing's off. Watch on your drone now, man, boy, you ain't shit blinging off. Where the racks at? Rack. All I know is they keep coming to me like a flashback, nigga, what? Half a million out of Vegas, it ain't no blackjack, nigga, no, no. Michael Sinatra, but we can never be the Rat Pack, nigga, no. Yeah, color alert, little bit of bitch on color alert. Tops. Има един тим или два? Два. Ако не три. Ох, как ми лагна. На покрива ли си тето? What the fuck? А, аз съм долу. Това им тиган майна. Айде, печвен. Много ясно. Трябва ми вещ. А, тие какво са направили, бе? Това слънцето да не се крие зад облаците. Дебно. Става едно такова по-мрачно и по-светло. Да. Почти не се усещам, май сега докато утих и така ми се видя. Ще гръмна някой. Къде? Чече не мога да разбера. Къде е? Къде те гръмна това? Видя го къде е. Ау! Бачи бък. Аз мина за тях. Де. Бачи бъчите. Е, чака, как ме видят съм тука, бе? Дейм! Так как ме видят, че съм там през това процеп на прозореца? Що ми дай да спектейтвам тия където са на... Там до руин са някакви. Ще да умрели, да. То пък как ще умрат? Нашия е бил най-близо ли? Снях нищо. Питай ма за кого се знак долу. То долу беше утено. Да, то долу беше утено. Това нама стрелял отгоре и аз истинно веднага.
ти как бях един как се бях позиционирали. Един отгоре и другия е там. Те не видяха къде скачаме. Ние скочихме първите, но видяха къде скачаме. И се някой ще лути долу. Вчера на кампото, като ги ръшнах уния на склада. Аз ги знаех, че са там, защото ги видях, че скочиха там. Е, да бе, ама... И те наръшнаха. А даже не беше и ръште. Фанаха на в нищото. Радар хака, да. Не. Ну, топало, что? Я смысл там. Малко разнообразие. Spotify, като се пусна в адроната Spotify, като ми свърши микса и почват някакви песни от някакъв друг микс. Само черно. И само някакви песни има и тъпи идея, ама има и хубави. А на мен повечето пъти се ме мързи да ги гледам кои са. Някакви дет не съм ги слушал. Тук няма много хора, само тези ти има. Сам. Дейм, нека. Продължава да скачат обаче. Кока-кола. Това вече има оръжие, аз това къща още не мога да намеря оръжие. Ще бутна още един. Иво, не знам да още целия, ама ела да ти дам това. Трябва да ти го дам. Е, фай, мерси. Осем. Това е втори лево блок. Да ме пазиш. Давай, да. Личен бодигард. Искам. Ще дебне някой. What the fuck, man? Деб. И аз имам сатресор Дилмар. Не трябваш ти го дам.
Еми. Айде. Заминайте компенсатора. Тук къде е то? Е, това да ти стилно кива, мая. Горе, на траста. Стилно. Айде. What the fuck, man? Видя ли какво направи? Винаги те са. Ко правиш, бе? Ко стана? То с наши се върти. И чуй ко направи. Ко стана? Не един ма бутна. Едва ме дам. Айде, земля. Ще земля. Ама. Тукава, брат. Остава, бе. The fuck, man. Ай, що не казва, че е вътре, бе? Не, аз се дела нам къде. Е, цял тим. Наше вънка пред къща. Как и нарежда се едно, ние сме най-големите прота. За теб не знам, а аз мога и да съм някакъв много... Ей, Чецо, няма казваш ли те? Няма казваш те? Ще говориш само за себе си, не за другите. Ти отде знаеш, че аз не съм про. Ма ли виждаш как играе? Ей. Да, бе, много бавен то. Да, много горе. И не. Не те. Професионално да играеш. Ти не значи да правиш пари, ами и да играеш добре. Толкова играеш професионално. Да, но не значи играеш за да правиш пари. Професия е... Е. Да, ама... Добре, за да не... Ако не стримаш, как ще правиш пари? Никак. Ако не участваш, просто си много добър. И не участваш. Те стримърите и това да е, те и протата стримват. Всичките прота са стримъри. Да, защото... Да, е. Не е про. Вече как да не е добър, бе? Не е про. Лаки Джакито не е въобще професионалист. Не е ми. Той си е фултайм стример, той не е про. Има разлика между про и фултайм стример, както е Чоко Такото, примерно. Той също е фултайм стример. А не е опозна. Прото са и бизата, K-Mine, Tito, Tigleton, тия са прото, защото те си играят по турнири, стримъри са, те за това да играят по турнири в кланове, в такова, международни. Про мога да кажеш на Шраут, защото той е бил професионален играч. И в момента е фултайм стримър, но той още си е много добър, един от най-добрите. Оле, майко, гледай колко хора има. Остане. Ел Позо. Ел Позо винаги има хора, така че. Колко си се виждал. 4-5 има. Не. Не. Той е лесно.
Като снапича при мен и реши, че трябва вление, ама. Той не знае, че съм склада явно. Те не го и чудот най-вероятно, те скочиха близо. Ай сега иди разбери кои са неговите. Оставам маняк. Чувам го отцето. Флашват ли това? Не, иво. Какво да правят? Видях флаш. А, не. Поне аз не съм чул нищо. Че, тихо малко. Долго чувам отцето. Не, вътре, его. Наточен е много. Идвам към вас. Нямам каска още. Не знам. Его, отпреш. Да, Крис, влени вътре. Не мога. Е, успя да изненеш, ма не мога да издъблени сега. Къде е това? Гледат ме. Два метра. Леко ста. Е, тук на трактора. Ай, прикривам те да мога да влениш, айди. Лежам, бери. На трактора има един. Има един тук на... Те са в две сгради, тия не са в една само. Тук на близкия трактор, по средата на пътя. Е, там има един. Трябва ми каска, тук има ли каска? Аз качвам нагоре. О, Уинчестър. Някога ми лага, ама сега този игра не. What the fuck? Аз съм на 37. Аз съм на 30. 29-30. Оп! Излезната сграда е там. Това е. Първи етаж е. Фърлям граната. Оп, някой фърля граната. Аз. А, добре. Как ни го уби това, е? Оп, видя го. Не, то с... не, да. Един пробяга. Бягат. Моля? Избяга, един е избяга. Другият е. Де му целото? Ударен. Той е избягал сигурно, не е там. Той моята не го уцели, не знам как.
Ставиш, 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 ставиш. Един. Тук при мен има един. Мини. Какво да правиш? Оп, чувам дясно. Правилно са напълно. Е там. Грабя ли сте, нали? Да, да. Идем по 6. Идем 4 без патрони. Отиди в арената, я сега го видях. Трябва някакъв сайт. Ти имаха ли снайпери някакви долу? Ти не имаш кари, го взех. Ебибе. Това друга има ли сайт някакъв? Къде вече ще ти на арената ли? Къде е та арена? А, да. Не там на 120 арена. Ай. На арената или? На арената, на арената. Чесо. Не, не, чесо. Не, не, той говори да пушнем мотел. А, ти, арената. Той тръгна, убиха го. Двама, един зад караваната и един до сградата. Ударен. Побегна зад сградата. Тук на арената няма никой. Да, и още двама са там, един е ударен в стомаха. Ниче е лутено тук на арената, ама... Ама не как трябва, не качествено. Не, чакай. Къде? Да, виждам. Гледам да не излезе от ляво. Махни ти го, аз ще долу. На цето е. Чакай, не му и тук ще дойде. Чувам го. Бре, дръп. Ей! Еги, неговите. Неговите са тук. Колко са? Двама. Един за сега. Ударен е много. Нокнат сме двамата. Знам, виждам. Не съм Керов. Той стои, Цецо. Опита се да му отвърши. Чакай, чакай. Той е неговия мре. Ела ти насам. Добре. Граната. Няма ти насам. Ще умра. Стой. То дърпа щипта на градата и аз право се бутам в него. Бутнах се в него, че я кил тупор го стрелям. Такъв скача. Не знай какво съм. Добре, хвани го. Правим още един тим. Мерси за компенсатора, момичета. Не. Там в края. Не знам и аз няма. Има един. Третия долу раница. О, редот. Зоната напълница. Съпресът за AR дравунтка. Трябва ми нова броня. Това третия лева броня, бая ма изкара да я.
Нямам О, каска. SLR има тук. What the fuck, man? Много е трудно да видиш на съотборника си кръвта, когато имат буст. Къде е съпресъра? Цецо мисля, че го взе. Ау. Не. Ай, газ. То аз съм с пет бандажки, ме. The fuck, ме. Аз няма цели. Имаш ли буст машина тук в арената? Да. Опа! Нова каска ми трябва и нова броня. Едно ми трябва. Каска имаше в арената втори лево, не можах да я взема, защото да тръгнах към вас. А, ми трябва броня и каска втори лево поне, защото бронята е 54. Лепенто му е ли някой да му даде? Аз нямам. Чакай, баш тука ли бе? Опа, чакай. Чакай. Някой ги взе. Аз ги взех, тя беше една лепенка. Да. Те той гризе другите. Бягай да не стане била. Така бе, научих се да карам вече. На Call of Duty вчера кара добре, ама тук ти няма много доверие. Защото не си ме виждал отдавна. Ох, мале! Не. Айди, чао. Ааа, чакай! Чао. Гей го. Айде, миралото на положен кръв. Ау! Да, бати тъпто мирал. Не издържа на нищо. А, оттам няма минал. Има хора. Тихо. Изградата? Да, тропът.
Бяга, бяга, видяг. Ей, а той има мини. А, виждам го. Чакай. Его. По-бързо стрелна от мене. Викам, аз го нокнах и нищо не ми изписа. What the fuck, мене. Ап, неговия. Да, да. Фърля му отовка вътре. Фърля. Добре, че уцеля. Фърля. Би трябвало да са стънати. Толкова стънки фърли. Фърля му още на граната горе. Давай. Аз това мисля, че чакай. Се върна. Пък той тръгна на горе. Добър ще. Кук. Нямам броня вече наистина. А той има хубава броня. Нямам живот вече. За теб знаем. What the fuck? Аз мислях, че се върна, пък той тръгна надолу. Дай ми това мини, бе. Трябваше да го нокнеш и мен да нокнеш, че да няма финишни. Много работи трябваше. Много работи трябваше, маняк. Аз повече първи няма да влизам. Басам го. Не ми. Аз като влизам всеки път първи. И аз те умил. Да не съм, да не съм казал, повече няма влизам първи. Казвам си. А, казваш си. О, казваш, не дай да казваш. Анкел. Добре. Не, компенсатора ще взема. А его де, мамо де. Има. Има и граната. Криско Битс. Нали знаеш, Крис, война без жертви няма, маняк? Няма, да. За жалост е така. Виж някой път и аз така умирам първи, защото се... Като връщкам и така и влизам първи и бум бум, айде. И те... Има да връщва, ти какво да правиш? Всички, поне кил да вземат. Еми, да. Макар че не очаквах да те довърши толкова бързо. Защото ти беше пред мен, аз не влезнах с тебе да се бутам и дваната един друг. Защото ще е на изкърти и дваната. И вървях за тебе, обаче вих починах се стрелят и аз опитвам се да стрел на него, опитвам се да стрел на него, цела тебе, цела него. Накрая аз спрях да стрелям. То и аз така, като почна да го стреляш. И че това другия, последния. Той в стачката ли беше, де беше? Да, той се пълнише, той беше станал точно. В средата на стаята и си пълнише в ръста и аз го пикнах на Overdash Shoulder и го гръмнах. Караме втори левел. Каска.
Опа, 8. Имам скорпионче. Най-бруталното. Най-бруталното оръжие. Чи се пресерима. Четириш патрона. What the fuck? Да. Това е лудове. Тук има вендинг машин. Yes. Най-бруталното оръжие, аз трябва да взема да му мина чаленджите майна. Дали да не видим на хас... Не, тя хасендата няма да се види там. Опа! Тя ще си е тук. Аз се е тук в тази сграда спечелих второ място. Ето ги. При да... Оп, това ме видя. Де? Гледай другият, да не е снайпер, че... Със сигурност ще има един със снайпер. Оп. Ого, те са двама тука. Ау! Не му трябва вест. Ще го пушват. Давай към Сан Мартин, давай към Сан Мартин. Еби ги в газете. То вижте, Сан Мартин. Давай ми предвид навътре. Към сградите. А, така. Хубаво със визуалното. Трябва ми вест. Давай, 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 да не ти гръмнат. Има компенсатор, е яра. Ти беше в врата, май. Ти беше SKS. Ще пропусна. Слънчев сте. Уинчестър не може ти вземе толкова малко хелф. Уинчестър ще вземе половината кръв. Ти го отлиш. Да. А SKS къде това ударил, като ти гледам кръвта? Зима, зима. Ти не дай. Зима си и то бая. Щом та шиба от първия път те лепи в главата и те сваля наче. Оп, идвам. Двама. Къде е вътре склада? Не, не, отвън. Чакат го. Те те чуха тебе, че ти си с обувки. Видя го. Оцелен два пъти. Заобикалят. Боре ли Абронт? Избягах към средата там. Аз чух двама.
На един зад тебе беше. Ще направя на. Лео две каска. За теб, лево две каска. Иго. Вътре в стечката. О, да. Муцарак, муцарак. Чува се. Всъщност да. Уу, мали. Летни гранати, яко. Сейчас тази стачка не излизай. Опа, там поздно. Бутря вече. Кво? Коли това при нас? Той затвори вратата. Стачката от ясна. Чай. Е, тука. Ако... А, сега, е, тука вътре. Fuck? Бързо презарежда. Той далеч. Аз си мислех, че се при мене. Довършил. И той прави същото. Ако вземеш граната и я кукниш, може да отвориш. То не еш време. Имаш отзадната. Бати бо кука, умираш. Не, не. Не, ти два пъти влезна в мултовката. И то си мисля, че си жив още. Гледа. Бати, идиот. Не е готова да го цели с розовото. Винаги как се игра с някакво оръжие, да бъде някакво друго. То три пъти ли го удари колко? Те ще я взема там. Надявам се, да.
Тъж чайка си още иди там. Не мърда. Някой тук ли още? Да. Уу, карак. Къде може? Един дама. Дама чека ли са? Те му иде със солата. Един е скочи до мен. Не, двама са. Един тим са. Е там в къщата, де ти я маркирах сега двамата. Мой ги ръшни. Казва ти ги ръшкаме. Аз нямам, имам ръжи. Той аз нямам броня. Те отидат към цето. Още са в къщата. Мислиш? Чувам ги. А, да, на прозореца. Вау! Чакай, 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 не, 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 не. Дайте с... е тука. Тук от лям. Знаете. Аз съм окей, спокойно. Те идват. И аз идвам. Зад наш идват. А колко пъти бе, мая? То лут ли бе? На мен. Тука идва да му отвърши. What the fuck? Ах. Тия. Това е аз. Имичко трябваше... Продължаваме, защото аз тръгнах към него и се върнах една да му отребавя, как ма фана му остане една тунка в къп. Даже аз не знам как ги ме уби. Ни броня, ни така степе беше да бери. Аз бях спотрен на G36, той нямах никакви грипове, затова не можах да ги бутна. Ако имах, трябваше да сложа Red Dota. Не бяха толкова добре, но...
беше добър, първи път да мъдеки. Та тройка много бяга нагоре с безгрипове. Не виждам цвето, аз излизам. А, мен не още ми раздърдил ти. Аз излезнах вече. Той се е редил, но... И колко време отнема? То само ти го ресетва или рестарта? Ме ми отне 30 секунди, не повече. Изиграй ти една, ще го направя, значи. Значи какво? Аре, бе, после ще го... Сега ще чакам тук, аре. Искам с Call of Duty да я... Аз искам първо, ще да взема. Е, ще го вземе, той има 40 дена. 33-4. Аз си 60 точки да събера. Ти да, аз 200. По една игра на ден да печела, па ще го взема. И аз си отложи куп големи битки, освен последната на Хабиб. А само Хабиб не е. Оле майко! Много ме олекна. Нищо, пия кола и от нея се оригвам така. Изчисти го и вече не бучи. Няма да излета скоро. Номер... Да, отваря. Номер 4 нямаме. Ай, на сън ме. Малко разнообразие. Искам викендито майна. Yes. Нямам търпение вече. От толкова сдаване сме ми играли. Да, бе, бати. Най-хубавия мап. Аз в началото мразя. Да, аз още от началото, като го познаха, много харесах, ама после като му направих апдейта. Защото на телефона много ми лагиш. Супер много го намразих майна, като му направих апдейта. Кой от всички? Трима, четири. Да, от Тимса. Един фета сграда. Опа, къде ти то? Един идва между мен и тебе, Крис. Добре. Той ще е в тази гра, чувам го да. Аз гледам да не скочи от тук. Къде? Първи, втори. Тук при мен. Добре, иди. Ау, с помпата ме удари, гей го. Думал, оцелят.
God damn. Аз тук не ще я стрелям, ама.